Семинар обновяване на ума. 16-та част. Говорител Кари Блейк. Благодаря ви, оценявам това. Този въпрос, да, този също, ще ги разгледаме всички. И този също. Да, тук има два бързи въпроса. Единия е: кога ще проведете отново DBI уроци по библейско училище на място? Не сме абсолютно сигурни. Моята програма с пътувания провали плана за това обучение. Но надяваме се в близко бъдеще да поправим това и да можем да го проведем както в Америка, така и тук в Европа. Ако не можете да присъствате, продължавайте да гледате в нашия уебсайт. Цялата информация трябва да бъде предоставена там. Следващия въпрос. Чух, че Кари ще идва в Холандия. Къде и кога? Това не е точно определено. Ще се случи, но... Но го разглеждаме в програмата си, защото се опитваме да достигнем до всякъде. Имаме заповед да отидем до целия свят и ние правим точно това. Просто изисква малко време, за да достигнем навсякъде. Така че ще отидем и там, и ние подготвяме от сега програмата си за началото на следващата година. Което всъщност автоматично ме довежда до този момент. Споменахме ви за отборите на живота. Вашата реакция беше много окуражаваща. Но ключът за това, което правим, е да не бъде насочен вниманието към мен или някой друг като личност. Така че ние се осланяме на това да обучаваме лидери и чрез ученичество, всъщност да ви насърчаваме вие да ходите и да обучавате други на тези послания. Така че нашата цел е да обучим лидери и да създадем отбори на живота и да помогнем дори отборите на живота да прераснат в църкви, ако това ще е насоката, към която те вървят. Отборите на живота растат експоненциално по света. Разрастват се и ние виждаме как отбори прерастват в църкви поне веднъж или два пъти в месеца. Така че ние сме посветени да обучаваме лидери. Така че вие, ако сте чули това послание или някои от другите наши послания, които предоставяме послание за изцеление или за нов човек, и вие знаете, че Господ ви е призвал в тази позиция на лидерство, което означава служение на Христовото тяло, т.е. църквата. Join with us and even possibly represent us in your area. We would love to talk with you and
и бихте искали да се присъедите към нас или вероятно дори да ни представите в нашата във вашата страна, ще се радваме да поговорим с вас и да ви опознаем и да започнем да работим с вас. И отново, както вчера направихме в различни посвещения, искам да ви попитам, кои от вас се интересуват от тези неща, за които говорим? Вероятно не знаем как ще стане, но преди да си тръгнем, можем да се срещнем с всички вас много набързо и да обсъдим как да продължим напред. Така че може би в следващите почивки може да отидете при лидерите от Германия, които са тук, и да им кажете това, и те вече на свой ред да ви доведат при нас и ние ще се радваме да поговорим заедно. Защото има много работа за вършене и ние не можем да се справим сами. Сега нека се върнем отново към ръководството. Точно до място, където бяхме готови да започнем някои от практиките, които да приложим. Както се казва тук, аз разбирам трудностите, пред които хората се изправят. Но също има и хора, които се намират в същите трудни ситуации, както и останалите. И въпреки това, те решават кое е важно за тях и се стремят към него. This is possibly one of the largest single elements of original Christianity that has been eliminated in modern Christianity. Това е може би един от основните елементи от истинското християнство, което е било отстранено, елиминирано в модерното християнство. So we're going to look at Matthew chapter 4 verse 18. Нека да разгледаме сега Матей 4 глава 18 стих. Jesus walking by the Sea of Galilee saw two brethren. Исус, като вървеше край Галилейското езеро, видя двама братя, Симон наречен Петър и брат му Андрей, да хвърлят мрежа в езерото, понеже бяха рибари. Исус им каза: вървете след мен и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. И като продължи по-нататък, видя други двама братя, Яков Зеведеев и брат му Йоан, с баща им Зеведей, които приготвяха мрежите си в лодка и ги повика. Те веднага оставиха лодката и баща си и тръгнаха след него. Сега казва се, веднага те оставиха и го последваха. И ще видите това в призоваването на апостолите, че те бяха способни да вземат решения бързо и да се посвещават на това, което Исус правеше. Трябва да знаем също, че докато Исус призоваваше тези първи четири апостоли, те са го познавали всъщност от поне от около 6 месеца. Той не просто
Така че Исус не отиде за пръв път до тях и да ги накара да спрат работата си и да тръгнат с Него. А имаше всъщност период, в който те бяха чули за Него и сега Той ги покани да се присъединят към Него. Марк 1 глава 16 стих се казва: а като вървеше Исус покрай Галилейското езеро, видя Симон и брат му Андрей да хвърлят мрежа в езерото, понеже бяха рибари. Същата история. Тогава Исус им каза: последвайте ме и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага изоставиха мрежите си и тръгнаха след него. Можете да видите, че е точно същата история от Марк, която е написана и в Матей. И сега нека погледнем в Лука, 5 глава, 27 стих. И там е написано: след това Исус излезе навън и видя един митар на име Леви, който седеше в митницата и му каза: последвай ме. Той остави всичко, стана и го последва. Забележете, Леви, Матей току-що напусна работа. По принцип, когато ще напускаш работа, се опитваш да спестиш някакви пари. Матей не направи така. Той напусна работата си и се присъедини към един фест, турне, тържество, гощавка, както искате го наречете, който ще струва пари. От това можем да разберем, че Матей имал вяра, защото той не само направи гощавка за Исус и неговите ученици, но се казва в посланието, че там имаше много митари и други, които седяха на трапезата с тях. Същата насока, когато Джон Лейк се посвети на пълно постоянно служение, той раздаде всичките си финансови средства до този момент и бил много богат човек, и той каза, че ако ще работи за Господ, Господ ще снабява. И сега ние виждаме в Лука 9 глава една напълно друга ситуация. В стих 57 се казва: и докато те вървяха по пътя, някой му рече: ще те последвам, Господи, където и да идеш. А Исус му отвърна: лисиците си имат леговища и птиците гнезда, а синът човешки няма къде глава да подсуни. Ще забележите също, че и повече никъде не е споменато относно този човек. Очевидно не му е харесал отговора на Исус и се е тръгнал. А на друг Исус каза: върви след мен. А той рече: Господи, позволи ми първо да отида и да погреба баща си. Но Исус му отговори: остави мъртвите да погребват своите мъртъвци, а ти върви, проповядвай Божието царство. Du aber geh hin und verkündige das Reich Gottes. И за този човек също не срещаме нищо повече написано в Библията. А друг рече: аз ще тръгна след теб, Господи, но позволи ми първо да се простя с домашните си. Исус каза на тези, които в моето дом са,
Но Исус му каза: никой, който е сложил ръката си върху ралото и поглежда назад, не е годен за Божието царство. И след това продължава в Лука 10, първи стих, в същата насока. След това Господ избра и други 70 ученици и ги изпрати пред себе си, по двама във всеки град и място, където сам щеше да отиде. Сега вече разгледахме тези хора, които направиха различни предложения към Исус, изказвания. Не се казва, че те са се тръгнали от Исус, но не се казва и че са се присъединили към Него. Възможно е да бъдат част от тези 70, които Исус всъщност ръкоположи по-късно. Защото не ни е дадена повече информация, повече никаква информация за 70-те ученици. Но друго нещо, което можем да забележим, е, че Исус ръкоположи още 70 други ученици, които да благовестват Евангелието. Сега вече те стават 82 души, които обикалят и служат на Евангелието, което Исус ги научи. И Той ги изпрати по двама навсякъде по градовете. И те бяха 70 или 72, зависи. Това означава, че има около 35 или 36 отбора, които обикалят и работят по едно и също време. И те бяха изпратени до всяко място и град, където сам Исус щеше да посети. И по-късно тук в стиховете се казва какво точно Исус им поръча. Да казват, като отиват да благовестват. Тяхната работа беше да вървят и да проповядват Божието царство. Те трябваше да провъзгласяват за Божието величие, всемогъщество. И след това те трябваше да демонстрират Божието всемогъщество, като изцеляват болните и изгонват бесовете. Прочетете Лука 10 глава, историята е много проста и ясна. Той им каза: в който град отидете, изцелявайте всички болни, които са в него. Това означава всички болни. И той им каза да изцеляват всеки в този град и след това да провъзгласят: приближи се до вас Божието царство. Не им каза първо да проповядват, след това да изцеляват. А им каза първо да изцеляват и след това да провъзгласяват. Защото изцелението беше знак, а не резултат от вярата на болните. И когато той каза да изцеляват болните, които са в града, той имаше в предвид всички, защото те провъзгласяваха царството. Те изцеляваха всички и след това казваха: ето така изглежда Божието царство. Всички са изцелени там. И той продължи, като им каза: ако те ви приемат, стойте в една къща и ящи каквото ви дадат. Не обикаляйте от къща на къща, забавляйки се, с други думи. И се каза: ако не ви приемат, вие вече сте изцелили болните, изгонили сте демоните,
Но ако те не ви харесат и не ви приемат или не приемат посланието ви, излезте от града и оттърсете праха от нозете си като за знак срещу тях. Им кажете, знаете това, дори и вие да не приемете това послание, Божието царство се приближи до вас и беше демонстрирано. Точно така се случи с Исус в много градове. И той им каза, че ако същи чудеса се бяха случили в тези други градове, като Тир и Сидон, същите чудеса, които вие видяхте, те щяха да се покаят и да се спасят, а вие няма да се спасите. Така че изцеленията и освобожденията не са базирани на това дали хората приемат учениците или не. Причината, за която пояснявам и уточнявам този момент е, защото дори в това аз обновявам вашия ум относно силата на Бога. Сега нещо, върху което вие да поразсъждавате. Какво ви е коствало до сега и на вас вашето ниво на посвещение към Христос? И Библията ни казва, че всеки, който желая да живее благочестиво, ще страда от гонение. Дори не се казва, че вие трябва да сте добри изпълнители в благочестието си, а вие трябва да желаете да живеете благочестив живот. И не се казва, че ще страдаме от гонения. Има гонение срещу християнството по целия свят. И ние трябва да осъзнаем, че гоненията са вечно случваща се реалност, сегашна реалност. Освен ако, разбира се, живеете религиозен живот. Защото религиозният живот не ви довежда до гонение. Сега е добре да погледнем в ръководството на страница 79 и там ще намерите един работен лист. Всъщност ще намерите няколко такива. Които по-точно започват от сутринта, полунощ до полунощ, разграфен. Ще откриете, че те са два такива работни листа. Първият е реалната ви лична дневна програма или преценка на програмата. Това е вашето реално време, което вие прикарвате във вашето ежедневие сега. Реално вие можете да попълните този лист още сега и да попълните срещу написаните часове какво всъщност обикновено правите по това време от денонощието. Първо ще ви се покаже, или това ще покаже къде прикарвате повече от времето си и това ви дава да разберете към какво трябва да обновите ума си. И след това е втория работен лист.
Вторият работен лист се нарича предпочитана или желана лична дневна програма. Това е начина, по който знаете, че трябва да прекарвате времето си. Какво аз бих предложил? Това, което бих предложил, е да направите копия на тези листове и да попълните единия още сега. Този, който е с реалното прекарано време. И имате от него непопълнен за след това време, след време. И имате от него непопълнен за след време. И след като направите това, после попълнете следващия, който знаете, как трябва да прекарвате времето си, самото ваше ежедневие. След това ще започнете да практикувате, да се стараете, да се доближавате повече към този лист, желаното от вас ежедневие. Ще изминат около 3 седмици, около 21 дни, в които ще гледате листа с реалното ежедневие и този с желаното ежедневие и да се стараете да смените реалното с желаното ежедневие или програма. След това с непопълненото копие, празния лист, с непопълнените полета, което сте направили реалното си ежедневие, ще можете да попълвате за в бъдеще какво правите обикновено през деня си. И той трябва да започне да прилича на този, който желание от вас, който попълнихте в началото. На желание от вас, който попълнихте в началото. Трябва да продължите да правите така, докато всъщност реалното ви ежедневие, реалната ви програма стане като желаната от вас програма. Като правите това и като колкото повече заприлича повече едната на другата програма, ще забележите, че ума ви се научава и обновява на определени неща в определено време от деня. В работния лист предпочитаното ежедневие Можете да започнете да попълвате часовете 7-те пъти по време на деня, който искате четенето на определени стихове или провъзгласяването и да медитирате върху тях. Да четете, да провъзгласявате и да медитирате върху тях. Така създавате календар, програма за вас самите. И сега, до сега аз говорих, а вие слушахте. Така ние разбираме дали сте дошли всъщност да правите нещо и да промените нещо в живота си или сте дошли просто да чуете един семинар. Листа с програмата за предпочитано ежедневие би трябвало да включа всякакви християнски действия, които вие знаете като християни, че трябва да правите. Например, можете да включите 7 пъти на ден медитиране или разсъждение върху стихове от писанията. Можете също така и да имате определени часове, в които да се молите. Можете също да имате такива часове, определени часове за четене и учене, изучаване на Божието Слово. И поставяйки всички тези неща във вашия работен лист, ще видите как той се запълва. Към каквото си насочите вниманието, концентрирате вниманието, в това ще получите вашия резултат. Една от причините да харесвате спорта, който харесвате, е, че отделяте време и това е, което вие правите за този спорт. Същия принцип е за всичко останало.
das raus, was du rein investierst. But there are some things that you can do that will produce bigger results. Проявява се това от вас, от което сте получавате това, в което вие инвестирате времето си. Но има неща, които можете да правите, които ще имат по-голям резултат в сравнение с прекараното за това време. И ако имате място на някъде да си запишете това, това не е в ръководството. Това е упражнение, за което аз продължавам да изследвам, да се моля за това. Но основните неща, с които прекарвам основно времето си последните две години, две от нещата, които аз постоянно разсъждавам, медитирам, са ученичеството и обновяването на ума. Обикновено моето призвание е да уча семинари или за божествено изцеление, или нов човек. И аз продължавам да изучавам тези области и да ги утвърждавам. Но когато имам време да правя това, което искам да правя, посвещавам основно времето си в обновяване на ума и ученичеството. Когато започнах да изучавам ученичеството, не намерих подходяща програма или план, който да е на разположение. Keinen Lehrplan oder keinen geeigneten Lehrplan dafür gab. Основно всяка книга, която намирате как да се прави и да се учи за ученичество, казва отново и отново, че трябва да го правим, да правим ученици. И това се повтаря. Но не се обяснява точно как трябва да се случи това. И затова аз отново се отправих към Библията да изучавам живота на Исус. След това започнах да изучавам и живота на апостол Павел. И достигнах до много изумителни открития, лично аз, чрез изучаване на това. Запознати сме с методите на ученичество на Исус. Но по-малко сме запознати с методите на ученичество на апостол Павел. Знаем, че на някои места апостол Павел отиде и основа църкви и остана там за период от 3 години. In Städte und Orte ging, dort Kirchen gründete und bis zu 3 Jahre lang dort verblieb. На някои други места той е останал 18 месеца. Но това се е случило само на две места. Навсякъде другаде, където апостол Павел отиваше, беше за 3 месеца или по-малко. И тук говорим за пионерски църкви, за току-що създадени, основани църкви. Места, където не е имал християнски свидетели преди това. Това означава, че той е отивал там с неговия отбор, обръщал е хора към Господа да приемат християнство, обучал ги и след това можел да си тръгне оттам, оставяйки ги вече като действаща църква. И всичко това само за няколко седмици или месеца. И това е нещо нечувано днес. Представете си да отидете на място, където хората нищо не знаят за Христос или християнството. Представете си да успеете да обърнете към Господа няколко човека.
и след около месец, да речем, да ги оставите като дейна църква, поставяйки на позиции пастори, лидери. Und eine Kirche gegründet worden war und ihr habt da schon Apostel und Lehrer eingesetzt. Лидерите и пасторите са били хора, които са познавали Христос не повече от няколко седмици. Kennen dann Jesus noch nicht länger als ein paar wenige Wochen. И това е напълно противоположно в настоящата ни църковна система, на библейските училища, на християнските семинари. Може да отнеме от 8 до 12 или 15 години. Това е почти 4 пъти повече от цялото служение на Исус. И за мен тази стара поговорка си остава истина. Света на слепия човек, човек с едно око гледа. Това, което означава, е, че не ти трябва да знаеш толкова много. Просто трябва да си с един урок по-напред от твоите ученици. И точно това е, което ние всъщност виждаме да действа по целия свят. Наскоро поднових контакт с човек, който съм обучавал преди около 5 или 6 години. Не съм бил с тях повече от 3 дни. Ние ги обучихме, благословихме ги и определихме за мисия и те отидоха на бойното поле. Когато се свързах отново с тях преди около един месец, те искаха да се свържат с мен, за да ми разкажат за плода, който ние имахме от тях, за който ние си нямахме дори представа. Те са работили като мисионери в Южен Тайланд и Югоизточна Азия, Миянмар, това е Бирма. Започнали са да прекосяват границата към Миянмар, защото е забранено да се благовества там. Миянмарското правителство са чули за тях и са обявили награда за главите им. Но Господ и са определили няколко хиляди награден фонд за този, който ги обезглави. Но Господ ги е предпазвал през всички тези техни мисионерски пътувания. И когато те ми разказваха за резултатите им от прекараното време в тази страна, аз трябваше да уточнявам всяко едно нещо, което чувах от тях, защото си мислих, че не съм чул или не съм разбрал добре. Те ми казаха, че са били мисионери и преди, но не са виждали проявление на никаква сила, никакви изцеления, нищо. Така че за това и не са имали резултати. Но след като са били на тридневния курс за обучение на Божествено изцеление, когато са се прибрали за последните 4-4,5 години, имат обърнати във вярата 140 000 покръстени будисти.
bekehrte und getaufte ehemalige Buddhisten, die sich bekehrt haben zum Christentum. Die so основали над 8000 църкви. Сега тези 140 000 души са тези, които са вече кръстени. В момента имат 400 000, които чакат да бъдат кръстени. За по-малко от 5 години са кръстили над 500 000 души. Основно от будизъм и анимизъм, хората се обръщат към Христос. Един от хората, който се е свързал с тях, сега достига и работи в мюсюлманския свят и е свидетел на масивни мюсюлмански покръствания. Така че това, което ви казвам тук, не е нещо, което работи само в западните страни. Ако е Евангелието, то ще работи навсякъде. Ако не работи навсякъде, това значи, че това не е Евангелието. Този пример доказва, че за 3 дни умовете на хората са обновени достатъчно в сила и изцеление, че да могат да функционират и практикуват редовно. Така че не говорим тук за някакъв дълъг, провлачен процес. Ако искаме някакъв такъв провлачен, удължен процес на обновяване на ума, ние не трябва да правим нищо по-различно от това, което правим до момента. Защото това, което всъщност вече правим, е, че само за 3 дни можете да видите масивна промяна. За 21 дни можете да видите промяна в целия ви живот. Целият ви живот да бъде променен в определена област или навик. Ако разглеждаме месец по месец или само 12 месеца в годината, но Господ не върви по 12 месечен или 30 дневен месец, така както ние. Разглеждайки писанията, Библията, ще видите определени дни, номера на дни, които изпъкват пред други. Един ден, 3 дни, 4 дни, 7 дни, 12 дни, 21 дена, 40 дни. 7 пъти ще видите различни номера, на които се набляга. Това е различният цикъл от време, който Господ разпознава. 21 дни е колко време всъщност отнема на човек напълно да промени живота си. Във всяка една област, която човек иска да промени живота си, 21 дни. Сега моят фокус е произвеждане на 21 дневни програми във всяка област, която ще ви помогне да обновите ума си възможно най-бързо. Ние вече имаме първата програма. Тя е готова и скоро ще бъде преведена. И имаме още 3 програми, които са до голяма степен готови. И те определено ще бъдат готови, докато вие завършите първата.
И те ще бъдат систематично съставени като не само едната ще води към следващото ниво, но и ще засили предишното. Когато се върнем, ще ви кажа как точно ги съставям, така че ако по някаква причина не искате да минете с нас, да можете да си създадете ваши или да ги направите с нас, да можете да си създадете ваши, използвайки същия принцип. И сега ще направим почивка, но преди това искам да погледнете на следващия раздел. Това са цели на области от живота ви. Това е работен лист, който вие да попълните каквото искате в тази област от живота ви да бъде направено, да попълните това, което искате да бъде променено във вашия живот. Каквото бихте искали да се промени или да се реализира в областта от живота ви, трябва да бъде попълнено. Не искам да ви разочаровам, но искам да ви кажа, че този текст, който ще попълните, ще се нарече вашите цели. Ако това не ви звучи достатъчно духовно за вас, тогава го наречете вашето видение или откровение от Господа. Или можем да кажем, че пророкуваме над живота си. Как звучи това? Това звучи ли достатъчно духовно за вас? И след това ще видим на другата страница книги, които сте прочели изцяло през последните 30 дни. Die ich in den letzten 30 Tagen vollständig durchgelesen habe. Започнете да попълвате това. И това ще бъде достатъчно за сега. Амин, Господу и благослови. В линка по-долу ще намерите възможност да изтеглите тези листове за попълване. Бъдете благословени. Край на 16-та част.